Здравейте, днес ще оставаме Лабубу за първи път. Искам да ми се падне секрет или... Искам да ми се падне секрет или ей това синьото. Ей такава опаковка, много исках Лабубу. И още ето, още и такава, ще отваряме още такава. Аз ще отварям такава. Ще там стая, защото много я обичах. Добре, ще гледаме. Ето ми моите да го отварите, сега ще го отварям. Вземи стикера. Няма там стикер. Една ще видим. Добре, хора, няма да видим стикера. Каква ще е Лабубто. Какво е? Това е тайно. Хора, това е секрет. Това е секрет. Това е секрет. Къде е секрета? Вижте, това не е секрет. Секрет, вижте. Лабубу нещо намерихме. Лабубу. Сега ще отваряме моя. Намерихме Лабубу, гледайте. Сега ще отваряме моят. Чакайте, ти не мога да отворя. Значи Кока-колата не купувайте, защото е ваш. Нашето Лабубу се хвана Лабубу. Трудно ми се отварят тея. Веднага омекват. Студена ги слагайте, спътни на топло, крайна на такава фланка с хладовете ги така. Там са... Какво сега ще едеш ли меро? Ще ям да сложите че. Добре. Махнахме и нямам търпение да видим какво ще ми е Лабубу. Какво е нещо? Няма нещо там. О май гад, хора, вижте. Добре, сега го отваряме. Чакайте. Има бело. Това не е секретно, все пак е яко. Чакайте, че ми е падне това. Що няма стикер? Не знам, но хора, вижте. И такова ми се е паднало. Но ми е кефи. Ето. Лабубу, лабу. Те са... те пускат косми. Аз много обичам Лабубу. Нещо ми е паднало. Ето, включих държателя. Ето. Лабубу. Не ми се падна. Чакай. Дай ми кучешката. Синят. Аз исках синят. Точно синят да западам. Това ти се казва Сalt Coconut. Salt Coconut ми се казва. Виждате по един лайк, че много се старахме да го купим. То струва 300 крони 50. Добре. 300. Да ми да сега какво е това? Чао.